Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Животът и градът. Подготвили сме и награди. Както знаете, от вчера ви питаме кое от следните наименования е форма на кристал Сваровски. Ето ги възможните 3 отговора. Отговор А – сърце, отговор Б – слънце или В – кипарис. Помислете и се убедете, защото на Велики четвъртък някой от вас може да спечели и нашата награда. Едно чудесно бижу с кристал Сваровски. Това, което виждате в момента, то е осигурено от фирма Viasteel ООД. Обаждайте се на телефоните, които в момента виждате изписани 632-863 или 632-963. Кодът за Пловдив е 032. Страстната седмица на Велики вторник е ден за получение и последни нравствени наставления. Както ви обещахме в началото на седмицата, темата за приготовленията за светлия празник ще присъства неизменно в нашето предаване. Освен за трапезата, обаче, всеки иска да създаде празнично настроение и за дома си. Как да го постигнем, ще разберем след малко. А сега и ето малко любопитна информация за историята на Великденския заек, който напоследък неизменно присъства в празничните дни. Може би сте забелязали, че през последните 10 години породните магазини изобилстват шоколадови, керамични, захарни и плюшени фигурки на зайци, като неизменен атрибут на Великденския празник. Мнозина се питат защо около шарените яйца по-често се рисува заек, отколкото кокошка или пиленца. Всъщност традицията на Великденския заек е от езически времена. Хората са принасяли зайци в жертва на саксонската богиня на пролетта Еостре. От нейното име носи и названието си на английски католическият празник Истър, Великден. По това време се е правил ритуален лов на зайци. Сега той е все още част от Великденския празник, но никой не го възприема като свещенодействие. За първи път Великденския заек се споменава в немска приказка от 15 век. Там се разказва за заек, който крие в градината шарени яйца от децата. В американския фолклор Великденския заек е принесен през 17 век от немски заселници в Пенсилвания. Децата там вярвали, че ако бъдат послушни, Великденският заек ще им остави гнездо с шарени яйца. От 18 век в Германия започнали да произвеждат фигурки на великденски зайци от захар или шоколад. Друга тенденция в декорацията на дома около тези светли празници е кошницата с лакомства и е по католическа традиция. Кошница, пълна с хляб, сирене и други храни за великденски обяд, са се оставили по време на утренната великденска меса в църквата, за да се осветят. Тази традиция се е развила до сувенирни кошници, пълни с шоколадови яйца, бомбони, играчки и фигурки. В следващите минути ще видите и нашите кошници, които сме подготвили. Те са наистина много красиви и могат да се направят много лесно, за да украсяват дома ни по време на празниците. Освен това ще видите и много свежи идеи за украсата на дома, за да допринесе още повече празничното настроение. Сега нека да ви представя и първият мой гост, с която ще правим и великденски гирлянди, а това е Валя Баракова, която е приложник. Валя, здравей, добре дошла. Здравей, Деси. Много се радвам отново да ми гостуваш, защото твоето идване в нашото студио винаги е свързано с най-хубавите празници. Беше мой гост преди Коледа с страхотни предложения и красоти. Сега си отново тук за Великден. Ами, първо да благодаря, че ме каните втори път във вашето предаване и се надявам наистина да предложа на вашите зрители нещо различно. Със сигурност е така, защото вече видях част от нещата, които си ни донесла. Аз не случайно в началото на предаването анонсирах, че освен Великденския заек може да се взаимстват и други интересни и свежи идеи, които да допринесат повече покрай празниците за нашето настроение, за радост на децата, на нашите гости. Да. Според тебе обаче да започнем оттам. Обича ли българина да украсява дома си? Покрай хубавите, големи празници? Да, моето мнение определено е да. Особено женската част на нашето население, дамите обичат, заглеждат се, интересуват се. Другото, което е въпросната украса, каквато и да е тя и по какъвто и да е повод, създава определено голяма доза настроение.
Безспорно е така. Още по-става празнично. Сега виждаме част от нещата, които си донесла. Много са интересни и са красиви. След малко едно по едно ще покажем на нашите зрители. Може би ще ни дадеш идеи как бихме могли да взаимстваме от твоите красоти, за да стане още по-хубаво и приятно в дома ни. Нека сега, ако позволиш, тази кошница. Ние преди малко говорихме, преди да започне предаването, че българите се радват, особено когато видят красивите неща да са сътворени от български творец, а да не са вносни на конвейер. Ами, моето мнение, и така опитвам се колкото се може повече хора да се запознаят с мнението ми, в период на криза смятам, че е редно да поощряваме нашето родно производство, независимо какво е то. Дали е производство сътворено или стока сътворена от мен, или е производство на някоя от фирмите, които произвеждат храни, редно е ние да поощряваме нашето си производство и нашите си идеи. Тази кошница, която показа, по принцип аз всички неща ги създавам със страшно много любов и много емоция влагам в тях. Специално тази съм я правила, аранжирайки я с истински клони от див орех. Да, виждаме тук. Това символизира ли нещо? За мен, може би новото начало? За мен, честно казано, идеята, която съм втъкала в въпросната изработка, е директната и пряка връзка с майката природа. Ние сме част от тази природа, нали, от голямата екосистема. И това е нещото, което ни държи на земята. Това е нещо, което създава топлина и създава този уют, естествения материал. Дървото, канапа. Това са нещата, които наистина така излъчват топлина. Това е в моите очи. Кошница, да. Да поговорим и за другите, които са много интересни. Ами... Ти ми каза, че правиш кошници от парцали, така да ги наречем. Да. Нещо много ненужно на пръв поглед, но пък стават много красиви неща от тях. Ами, определено човек му трябва много малко, за да се сети едно нещо, за какво би могъл да го използва. Тази кошничка, която е с зайчето, е аранжирана пак с плитка, изплетена от парцали. От ненужни парчета плат, абсолютно, които всеки има в дома си. Значи, сигурна съм, че във всички къщи ще се намерят 1, 2, 3 ненужни парцалчета, които не е необходимо да хвърляме. Зайчето е посиняло, защото е малко и случайно е паднало в синята боя за яйцата. Другите, това са тези кошнички. Те също са много красиви. Как си ги изработила тях? Значи, това са плитки от парцали. Без значение от дължината на плитката. Всеки може да плете плитки. Да. После се съшиват една с друга. Ето. И се получава тази кошничка, която може да се ползва. Абсолютно. И за великденски яйца, защо не и след празниците? Значи, младите момичета при мен доста голям интерес проявиха и бях много така приятно изненадана. Купуваха се ги, за да ги използват за кутийки за бижута. Точно това исках да кажа. Всяка една домакиня може да им намери добро приложение след празници. Даже ако щеш и едно малко кактусче вътре да се сложи, стои просто чудесно като част от интериора. Цветовете вече са въпрос на избор. Добре, какво друго си ни донесва сега да видим и да разкажем на нашите зрители? Това, което панерчето отпред, това отново е направено по същата Това е технология. по същия начин, само че е с по-различни дръжки. Ето, нали? Не е класическата кошница. Просто в случая са пришити да създават съвсем различна форма. Сложила си и маниста за още повече настроение. Ами да, освен зайчето, нали, за Великден, пиленцата и кокошката, които са така класически като присъствие за този празник, аз смятам, че боболечките, калинки, бръмбърчета, пчелички, пеперутки, това са всичко дрибосъци, които наистина провокират много положителна емоция и създават определено настроение. Все пак пролетта е времето, в което се събужда живота. А с Великден
всичко вече наоколо е цъфнало и всичко се събужда. Началото на новия живот. Винаги си ме провокирала с интересните нестандартни идеи, които така въплащаваш в твоите красоти. Спомням си, за Коледа беше направила едни много красиви коледни дръвчета с бомбони. Сега тези кошници от ненужни парчета плат. Откъде черпиш идея? Откъде черпиш вдъхновение? Вижда се, че имаш по-нестандартен поглед. Не знам. Истината е, че не знам. Може би. От желанието и стремежа ми около мен да има повече усмихнати лица и може би е вътре в мен. Да е различно и да е интересно и да е красиво. Успяла си, това го виждат и нашите зрители, а след малко ще покажеш и как бихме могли да си направим великденски гирлянди. Сега обаче ви предлагам, уважаеми зрители, да видим анкетата, която подготвиха колегите. Относно това, обичат ли българите да украсяват домовете си в навечерието на големите празници? Вкъщи, преди всичко, яйцата боядисаните. Да, козунаците, да. Цветя повече да има. Такива неща хубави. Да украсяваме, не обаче яйцата се украсяват. С лепенки, също може да се рисува с свеж върху тях. Слагат се разни цветенца, за да стане форма на яйцето. Кошничките с яйцата, в това се изразява украсата общо взето. Да, за вкъщи официална такава покривка, която е за масата, различни украси, пак с птиченца, с пиленца и така. Свързани с празника, да. Но и 2-3 кг агнешко вземем и това ще украся каква. Яйцата, мейцата. Но венче на вратата, виж там няколко цвете, това е. Какъв е символа на Великден? Ами яйцето. Кокошката или яйцето? Зайчето? Не, всъщност не знам. Греша, може би. И яйцето преди всичко. Ами зайчето е по-големият символ, който се използва. Също агънцето, да, яйцата, боите, козунака. Разбира се, че Исус Христос, червените яйца. Боядисването на яйца, чукането с яйца. Това е ритуала. Да, козунака, зайчето, великденското зайче. Зайчето според мен е заимствено от някои други страни и ние така, може би от Великденския заек, Алиса в страната на чудесата и така нататък. За мен аз с това нещо го свързвам. По-скоро като че ли за България е кокошката, петела. Ами червените яйца. Почистването гледаме да го направим. Винаги. Мина вече, миналата седмица. Вече го направихме. То си е свързано някакси като пролетно почистване и великденско почистване, две в едно. Винаги правим пролетно. Пролетно или Великден? Пролетта, още почистихме всичко. Всичко свети в малата. Всеки има общо взето различни трактовки около това как да украсим дома си за празника. Да, така е. Важното е хората да бъдат настроени празнично, без значение дали на масата ще е зайчето или кокошката или пиленцето. И да бъдат по-добри. Абсолютно. Поне И да се на този уважи ден. празника. Сега ти ще ни покажеш как да си направим великденски гирлянди. Какво ни е нужно за това? Сега, аз съм подготвила предварително някои неща. Значи, цветен картон. В случая моя е перлен кафяв. Нали? Желателно е картона да бъде от малко по-твърдите. Изрязвате си извинявам се, едно макетче, едно шаблонче под формата на яйчице. Ето го. Аз използвам съвсем обикновена детска ножичка, която създава ето го, този незъбен ефект. Още по-голямо достроение, да. Да. Когато се изрежат яйчицата, двете форми, едното се резва отдолу до средата, другото отгоре. Тези две части ги събираме. Ето го. И получаваме това яйчице. Което яйчице аз съм украсила. Използвала съм най-обикновен перфоратор. И от цветна хартия съм изрязала точки. Тук спокойно може да се прикачи някаква си джимка, панделка или каквото имате под ръка и просто да го обесите да виси някъде в къщи на цветята или да се направят няколко такива, които ще висят като гирлянди. Естествено, яйцата ще бъдат в различни цветове.
Нещо, което на пръв поглед звучи много лесно и просто, но създава настроение, което пък е най-важно за тези празници. Абсолютно. И наистина децата много им се радват, а и не само децата, защото и възрастните сме деца на майките си, в крайна сметка, и ние сме били деца. Сега това, което си ни подготвил тук е плитката, с която всъщност крайния резултат видяха нашите зрители преди малко. Кошничката, значи режат се лентички от ненужния плат. В случая съм донесла, това са сатинирани платове. Могат да бъдат памучни, може да бъде трико, зависи кой с какво разполага. 3 ленти, съвсем обикновена проста плитчица, която връзваме тук, за да има начало. И от тук започваме да плетем плитката, която в крайен вариант се получава в този формат. Обикновена плитка. Абсолютно обикновена. Цветовете са по желание и кой каквото му хареса. След това се навива и се започва пришиване на ръка. С игла и конец. Ето го. За да се получи крайния вариант, тези красиви кошнички, които аз сега ще донеса една, за да покажем отново на нашите зрители какъв красив ефект може да се постигне. Ето, основата вече е поставена. Ето като тази. Точно така. От тук започва дъното. И всъщност така. И се върти спираловидно и се пришива. Като кошничката може да бъде и за едно яйчице, а може да бъде и за 3-5, зависи. Може и да стане по-различна като тази кошничка. Всъщност, твоите идеи винаги са били много нестандартни. Аз продължавам да го твърдя. Сигурно съм, че и нашите зрители ще се съгласят с мен. И си абсолютно достойна за рубриката ни "Мода в кризата" и след нея. Защото напоследък, като че ли хората не могат да отделят много средства и за украса. Да, за съжаление е точно така. Един хубав повод да направят Но вкъщи спокойно може човек да си създаде удоволствие, нещо сам да сътвори и в същия момент да си украси дома. Аз знам, че ти много обичаш да използваш и панделки в твоите декорации, аранжировки. Тук отново са намерили приложения. Виждам панделките. Абсолютно. Значи за цвят спокойно могат да се прикачат панделки, които виждате, тук са няколко. Една върху друга пришити, които създават в крайна сметка формата на цвете. За цвят няма какво да питам. В крайна сметка всеки според вкуса си. Точно така. И с оглед на интериора. Точно така. Значи дома. всеки има предпочитания. Абсолютно. Сега, нека на финала да кажем няколко думи за това. Ти с твоето семейство как отбелязваш Великден, защото сме в навечерието на най-големия християнски празник, когато всички са в трепетна подготовка, приготовленията и трепета около боядисване на яйцата, стягането на трапезата, тези красиви аранжировки, които още повече допринасят за настроение. Ами, сега ще издам предварително за моите близки, в случая с дъщеря ми и мъжа ми, как ще бъде подредена масата в къщи за Великден. Първо да кажа, че аз обичам да боядисвам яйцата в четвъртък. Значи всички знаят, че те се боядисват или в четвъртък или в събота. Без значение какви са ми ангажиментите, задължително всяка година ги боядисвам в четвъртък, защото обичам да ми е наредена къщата. И всъщност по-дълго време да ми е украсена. За повече? Да. Козунака, тук съм ви донесла една, значи това е последната ми така приумица. Вкъщи съм решила домашния козунак по този начин да бъде сложен на масата. Това са яйца. Виждате, уважаеми зрители, колко е красиво. Просто за да създава и настроение, и в същия момент, доколкото така усещам, провокира и апетит само като се гледа. Ще се хареса със сигурност. По масата ще бъдат нахвърлени до салфетките такива яйчица. И съответно свещите по масата също ще бъдат наредени. Отделно съм подготвила такива яйчица, които могат да се прикрепят на съвсем обикновени клечки за шишчета и да се забудат в саксиите в домашните цветя. Това е една хубава идея за празнична украса на великденската трапеза. Имаш ли някаква по-специална технология при боядисването на яйцата? Ами, не. Определено предпочитам класиката и стандарта. Тоест, боядисвам яйцата в определени цветове едноцветно. После във всяка боя слагам по една супена лъжица олио. Само потапям, след това да речем жълтото яйце в червената боя и то става на петънца.
едновременно с това и самото яйчице вече е бляскаво и лъскаво от мазнината. Всъщност сега тук е момента да анонсирам на нашите зрители, че в студиото в четвъртък, на Велики четвъртък, ние също ще бойдисваме яйца. Поканили сме интересни гости, които ще ни дадат и интересни идеи за различни технологии, така че от сега ви казвам, може да се приготвите и паралелно с нас да направите същата дейност. Валя, много ти благодаря за свежите и красиви идеи, които ни даде за светлия празник. Още веднъж благодаря за поканата и искрено се надявам да съм била полезна на вашите зрители с моите идеи. Сигурна съм в това. Пожелавам светли празници на теб и на семейството ти. Благодаря. На вас също. Благодаря ти. В следващите минути ще ви представим част от победителите от 9-я национален конкурс за млади изпълнители на забавни песни Пловдив 2012. Тук са Нели Солакова, победител в 3-та възрастова група, Стефани Илиева, призьорка в 4-та възрастова група и част от най-малките детска вокална група Бамбини. Тук са Русалия, Гергана и Мария. Заедно с тях виждате, уважаеми зрители, и госпожа Таня Караиванова, която е помощник-директор на художествено-творческо направление в Общински детски комплекс Пловдив. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Първо да ви честитя отличията, защото всеки един от вас е показал свои умения, за да грабне призовите места в различните категории. Знам обаче, че и друг път сте участвали в този конкурс и то с също така добри резултати. Преди обаче да ни разкажете от кога се занимавате с музика, предлагам сега да кажем няколко думи и за 9-я национален конкурс за млади изпълнители на забавна песен, който се провежда за поредна година и доколкото знам, набира все по-голяма популярност, защото желаящите да се включат в него увеличават постоянно своя брой. Много хубаво беше тази година, че 9-ият национален конкурс, 9-то му издание, съвпадна с най-прекрасният празник пролетен, Лазаров ден и Цветница, които въобще в народния календар са свързани точно с пеенето, с песните в нашия песенен фолклор. И всъщност най-големите цветя бяха точно на сцената, нашите деца. Конкурсът се организира основно от Общински детски комплекс Пловдив, като логистична подкрепа се оказва от Министерството на образованието, Регионален инспекторат по образованието град Пловдив и финансова помощ от Община Пловдив, естествено. Но за да се осъществи такава голяма инициатива, са необходими усилията на изключително не само институции, но и много хора. Разбира се, те не могат да бъдат изброени и не е необходимо, но искам тук от студиото да благодаря абсолютно на всички наши спонсори, на всички онези приятели и на децата, и на музиката, без които просто нямаше да се състои този конкурс. Какво беше различното, тъй като всяка година, вече 9-та поред, той се провежда в Пловдив, но всеки е много различен, всеки си има някакъв свой акцент. През тази година много участници. Не знам дали причината е това, че конкурсът е в програмата за талантливи деца, за защита на изявените таланти, или защото за първа година беше без такси. Това е едно от изискванията сега на Министерството на образованието. Конкурсите, които са в тези програми, да бъдат без такси участие. Но невероятно много участници. Те момичетата след малко ще споделят. Сега, доколкото знам, около 250 деца и младежи от 31 населени места. Точно така. Това беше по предварителните заявки. Всички не се явиха. Единствено не можаха да се така на време да се появят, да се явят децата само от Шумен и децата от Булчик. Абсолютно всички се явиха, даже имаше и някои, които в деня на конкурса и нямаше как да бъдат върнати, защото идват от далечни населени места. Конкурсът е тежък, защото в 2 дена протича конкурсната програма, в 4 възрастови групи, категория солови изпълнения, категории малки групи, категория дуети, категория големи групи. Но най-оспорвана беше състезанието при големите възрастови групи.
трета и четвърта възрастова група. Това са деца до 15 и деца над 15 години, тъй като и там са стипендиите. Може би това е единият от факторите, които влияе за това. Какво друго много интересно на този конкурс, тъй като във всичките му издания съм участвала, изключително нов, богат репертуар, от към разнообразие на песни, от към качество. Значи този тип конкурси, искам така да отбележа, че те не се провеждат по някакви предварителни кастинги. В тях участват деца, те след малко ще кажат всички тези кукли, които са тук до мен, в тях участват деца, които специално се занимават с музика. Те се занимават освен с пеене, занимават се с някакъв музикален инструмент, занимават се с солфеж. И всеки конкурс има някакви такива хубави моменти. Тази година един от хубавите моменти, поне за мен, бяха многото групи. Много вокални групи в различни възрасти, 19 вокални групи взеха участие. В момента не ги деля, нали, на младши и старша възраст. И най-малкият участник е една невероятна сладорана от Бургас на 3 години. Александра Георгиева, която освен сценична, пееше и просто прекрасно. Чудесно е това, което казвате. Всъщност имаше ли някаква задължителна програма или всеки участник трябваше да подбере своя репертуар? Относително може да се каже задължителна програма до толкова, доколкото все пак има някакъв регламент. Песните не трябва да надхвърлят 4 минути. Задължително всеки участник индивидуален, а и групите пеят по 2 песни, като задължително едната е българска. И вече те избират кой ден коя песен да пеят. Това вече е тяхно решение. Да, тяхно решение. Нека да чуем сега и част от призьорите, които са тук. Аз вече ги анонсирах. Започвам с Стефани Илиева, която е победител в най-голямата 4-та възрастова група. Стефани, ти друг път си била мой гост с музикалното училище, в което учиш, нали така? Да. Знам, че си се явявала и предишни години в конкурса. Да, и предишни години съм се явявала и съм печелила награди, но тази година имам първо място в 4-та възрастова, една от най-силните възрастови групи. Това е много голяма гордост за мен. Какво бе твоето изпълнение? Ами аз изпълних за първа песен на Инат на Поли Генова и втората ми песен беше Bound to You на Кристина Агилера. Това ли са любимите ти певици, изпълнителки или просто реши, че тези песни ти прилягат най-добре за твоя глас? До някъде да, но Кристина Агилера ми е една от най-любимите певици. Ти от доста години се занимаваш с пеене, доколкото си спомням. Да, от доста години се занимавам с пеене. От 6 години пея при госпожа Теодора Чернева, на която искам много да благодаря, че ме подготвя винаги толкова добре. Всъщност с пеене от много години се занимава и Нели Солакова, победителката в 3-та възрастова група, защото и тя друг път е била мой гост по повод най-различни награди и призови места. Преди обаче да разберем и Нели с какво се е представила на конкурса, имам още няколко въпроса към Стефани. Разбрахме, че 3-та и 4-та група конкуренцията е била жестока. Как оцениш ти изпълненията на другите певци в твоята възрастова група? Всички бяха много добре се представиха и просто конкуренцията наистина беше много голяма. И спорихме много за първите 3 места. Аз може би да допълня, все пак тя беше участник и не е наясно. 49 бяха соловите изпълнения. Тоест тя се състезаваше с още 48 деца от България. Всъщност аз, доколкото разбирам, тъй като тук са част от призьорите във възрастовите групи, да разбираме, че ли в Пловдив децата се справят най-добре. Защото знаем, че от 17 области, както вече казах, на 31 населени места. Значи аз тук ще открехна една малка тайна на конкурса. Когато тече конкурсната програма, журито изобщо не е наясно кой откъде е. Той има само имената на децата и слуша техните изпълнения. След като приключат с така наречената класация, макар че аз не обичам този термин, но така или иначе бъдат излъчени вече победители, чак тогава ние им съобщаваме кой откъде е. Така че тази година, ето даже пред мен е протокола, всичко това, което е подчертано, въобще няма да ги споменем. Просто искам да покажа, че действително от Пловдив са подчертаните действително много награди на групи
групи, на индивидуални други изпълнители. Още един повод за гордост на нашия град. Точно така. Нели ти, както вече анонсирах и споменах на нашите зрители, може би и те си спомнят, имаш и други призови места. Да. Сега какво очакваш да ти донесе призовото място тук от този конкурс? Това е поредната ми награда и аз съм страшно щастлива, че отново за трета поредна година успявам да спечеля първо място на този конкурс. И мисля, че... Аз, доколкото си спомням, ти от доста малка пееш, занимаваш се с пеене. От 4 годишна започнах да пея, също при госпожа Теодора Чернева. Аз също искам да й благодаря. Винаги ме е подготвила страхотно. Смяташ ли да продължиш още по-сериозно да се занимаваш с музика? Да, разбира се. С кои песни се яви на конкурса? Първата ми песен беше Sway на Pussycat Dolls и българската песен беше Как ще те обичам по музика на Димитър Гетов. Кои са твоите любими изпълнители? Аз много харесвам Уитни Хюстън. Тя ми е любимата певица. И Майкъл Джексън също. Добре, аз ви пожелавам и на двете много успех. Но сега да обърнем внимание на тези красавици. Много сте красиви с тези костюми. Благодаря. Вие сте всъщност част от вокална група Бамбини, нали така? Да. А може ли като едни истински певици на микрофона да ми отговаряте? Чудесно. Започвам с теб, Просалия. Кажи ми на колко си години, от кога се занимаваш с пеене и защо реши точно в тази вокална група да се запишеш? Значи аз съм на 11 години и се занимавам с пеене от вече 3 години и сега ще навършвам 4, откакто съм започнала. Записах се в тази група, защото госпожата е много добра, обяснява ни без да ни вика, без нищо, просто ни го обяснява. Правилно си решил. И просто е много удобно. Просто все едно там се чувстваш като дома си. Кой те записа? Ти сама ли реши или твоите родители? Първо исках да видя как там се случват нещата и като видях как се случват, реших, че там е много подходящо като за мен. Случват се и става за тебе. Да. Чудесно. Предполагам, че имаш и много нови приятели там. Много. Двете госпожици до тебе приятелки ли са ти? Те са ми едни от най-добрите. Чудесно. А в различни училища ли учите трите? Да. Ти в кое училище? Аз съм в СОУ Свети Кирил Методий. Чудесно. А имаш ли любима певица? Любим изпълнител? Да, имам. Кои са те? Нека да ги чуем. Едната е Селена Гомес, а другата е Дженифър Лопес. Добре. Смяташ ли да продължиш да се занимаваш с пеене? Да. Кои са ти любимите предмети в училище? Физическо, музика и хореография и рисуване. Браво, познах. Добре, нека сега да чуем и Гергана какво ще ни каже. Гери, ти на колко си години? Аз съм на 8 години и на 15 април ще стана на 9. Сериозно? Да. Не остана. Ние ще ти честитим рождения ден в аванс предварително. В кое училище учиш ти? В основно училище Димитър Талев. А ти как попадна в вокална група Бамбини? Ти ли отиде да видиш как се случват нещата или ти беше сигурна, че се случват както трябва? Една моя приятелка от класа ходеше там с желание и аз реших да видя дали за мен ще е подходящо. Отидох и ми хареса как госпожата ни учеше много добре, как ни подготвяше. И ти допадна и реши да се занимаваш с това. Освен пеенето, имаш ли други любими занимания? Аз ходя и на народни танци. И на народни танци. Браво. Кое ти харесва повече? Честно ми кажи. И двете ми харесват много. Чудесно. А вие с коя песен се представихте на конкурса? С 2 песни. Да. Едната е Слънцето е в нас, а другата е Ще бъде. Чудесно. А ти имаш ли любими изпълнители? Като певица? Да. Да, Селена Гомес също като Росаля. Разбира се, вие сте приятелки. Нормално е да харесвате една и съща певица. Добре, нека сега да чуем и Мария какво ще ни каже. Третата представителка на група Бамбини. Ти, Мила, от кога ходиш там?
Ами аз ходя също от една година. Страшно много ми хареса. Допадна ти? Да. Смяташ ли да се занимаваш сериозно с пеене? Наистина много... Да, смятам. Да станеш певица? Да. Като коя певица би искала да станеш? Бих искала да стана като Бриджит Мендуър. Добре и чудесно. Пожелаваме успех и на трите. Много сте красиви и сте много сладки. Успех! И бъдете живи и здрави. Сега обаче, преди да се разделим, обещахте едно изпълнение да ни представите тук на живо. Затова ще помоля Нели Солакова да изпълни песента. Заповядай, Нели. Little baby, don't you cry. One of these mornings, you got to try. Stop singing, then you spread your wings and you take to the sky. Until that morning, there's nothing can harm you. With daddy and mommy, stand them by. Peep-pow, peep-pow, pow. Bo-dee-bee-dee-bee-dow, dee-dee-dow, dee-dee-pew-pew-pew-pew-pew. Oh yeah. Bo-dee-bee-dee-bee-dow, dee-dee-dow, dee-dee-pew-pew-pew-pew-pew. Summertime, and the living is easy. Fish are jumping, and the cotton is high. Oh, your daddy is rich, baby, and your mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Summertime, summertime. Браво, страхотно беше. Нели, благодаря ти. Благодаря ви и на вас. Пожелавам ви много успехи и до нови срещи. Разбира се, Нели, заповядай си дни. А вие, уважаеми зрители, останете с нас, защото следват рекламите, след което ще ви анонсирам и какво да очаквате утре. Дойде време да ви анонсирам и какво да очаквате от живота и градът в сряда.
Пролетта и красотата ще бъдат в пълна хармония утре в нашето студио. Ще се опитаме да ви завладеем с пролетни настроения. Така е наречена изложбата на Жулиета Георгиева, която вплита традиции, оригиналност и артистичност в уникални изделия от царевична шума. И тъй като пролетта събужда красотата от зимна летаргия, няма как да не обърнем внимание и на външния си вид. Как да избегнем стреса от смяната на сезоните и какви грижи да полагаме за красива и сияйна кожа, това ще ни каже нашият консултант Донка Андонова. Всичко това в сряда, точно в 14. Сега се разделяме с пожеланието за успешен ден. До скоро!